българските врачки, Каналинка 2001. Сега, заповядайте, седнете. Ванка, отиди оттатък, а после ще извикаме. Ванка, да. Ваньо! Ама, не ви хареса целувката му. Нещо? А? Ма Ванката постоянно е с мен, пък сега ми се дърпа. Какво сте му направили? Ми не знам, сядай. Нещо сте му направили. Сядай. Не знам, ма ти при всички случаи не си ще обезкосмила краката. При всички случаи. Това ми е от нитратите. От прясната салата нитратите. Така ли се така получава? Да седна да не ми се виждат гащичките, че ме убиват. Добър вечер, Каналинка. Добър вечер. Знам, че всичко ще си кажеш. Казвай, сега започвай. Изненадана ли си, че те поканих при мене? Не, изненадана съм от поведението на Ванката. Дали те поканих? Изненадана ли си? Не съм изненадана. Аз това го знам от преди 10 дена. Как? Може би сте гледали във вашето кристално кълбо? Не. От това екип ми се обадиха да ме поканат. Добре. Много хубави момчета се строи от тази вечер. Нали? Ще ти дам после да ги целунеш всички. Даваш ли да започна от тебе? Не, след малко. Няма, не. Да, след малко. Гледай сега за какво ме поканихте, бе? Нали любов да ви давам? Сядай, няма да даваш никаква любов. Така ли? Да, сега. Само ще си говорим, ли? За Европейския съюз, кажете, Добре. да. Ами какво да ви кажа за него? Чакай малко само да се концентрирам. Да. Точно така, въртат го колената, има пясък в левия бъбрек и го болят петичките. Ето тук в тая област го болят петичките. Но най-важното е, че през 2007 Евросъюза му виждам проблеми с голямата отделителната система. Това къде го видяхте, бе? Ето тук, гледай сега. Значи, първо се концентрираш. Да. Усещаш ли му вълните? Топли вълни усещаш ли? Какви вълни? Топли вълни. Не. И изведнъж казваш 3-4 и забиваш поглед тук. Така ли? Да. Давай пак. Подбели очите. Давай. Сега. Чук стъклото. Браво. Много се слада. За малко да те целуна. В какъв смисъл ще имаме проблеми с влизането в Европейския съюз? Топка, хубава гуда, нали? Нали? Гуда, да. В какъв смисъл ще имаме проблеми в влизането в Европейския съюз? В смисъл, че като влеземе, ние ще види голям зор. Защо политиците твърдят, че вие ни пречите за Евросъюза? Вие врачите? Кой го твърди това? Политиците? Аз не виждам тук. Знам кой я пуска тая лъжа опашата. Кой? Един политик, дето сега ми е малко сърдит на мене. Кой, бе? Един кадванката пак ми се сърди. Обажда ми се една вечер. Някой вика: добър вечер, искам да питам, може ли човек с парите за една баничка да си купи апартамент. И вие какво? Аз му викам: може бе, Царовски, обаче ще те хванат. Интересна история. Той ме е малко сърдит. Да, интересна история. А вие как гледате по принцип, освен на това кристално кълбо? На Боб хвърляте ли? Хвърлям понякога, като се вкисне. Извинете, че се намесвам в разговора, госпожо Каналинка. Не може да се намесваш. Кажи, Цецко. Не, аз съм. Гошко се казва. Пак познах, че с китара, нали? За един съвет, понеже може да ни посъветваш нещо Какво, напоследък. веднага да те посъветвам? Шефа е много огнетен, не мене, за шефа. Така, много шефа огнетен, ли? огрижен. Нещо да направим. Какво? Мога, разбира се, да пие вечер преди лягане на гладно оръжейна смазка. Защо оръжейна смазка? Как защо? Защото сигурно му засича пищова. Това е долна лъжа, бе, аз стрелям на автоматичен. Да, иначе ще да идва всяка вечер при мен. Извинявай, каза ми да не го споделям, ама не мога, аз като видя кълбото и само наистина ма влече. Добре, да питам за Георги нещо. До кога Георги ще страда от липса на пари?
Чакай малко. Точно така, до къмто 50-та си година. А после? После вече ще свикне. Уважаеми зрители, ще се видим с вас след рекламите. Аз ще изпратя моята приятелка Каналинка. Изпитите по анатомия